PsychoCare Night е специално разработена хранителна добавка, която помага за спокоен, дълбок и възстановяващ сън, като същевременно намалява тревожността и напрежението след натоварен ден. Формулата комбинира 3 доказани билкови екстракта – Passiflora incarnata, Valeriana и Apocynum venetum, всеки със своите уникални свойства. Пасифлората успокоява ума и подпомага лесното заспиване, валерианата засилва ефекта на габа и подобрява качеството на съня без сутрешна сънливост, а Apocynum venetum, стандартизиран до хиперозит, е тайното оръжие срещу депресия, натрапчиви мисли и проблеми с съня. Продуктът е подходящ за хора с трудности при заспиване, неспокоен сън, нощна тревожност и висок стрес. За максимална грижа за психичното здраве, PsychoCare Night работи в синергия с дневната формула PsychoCare и по този начин ви осигурява подкрепа през целия ден и нощ. Линк към двата продукта ще намерите в описанието отдолу.